44 книги са станали част от домашната библиотека през декември и аз бях втрещена, когато ги преброих преди малко. През януари си обещавам да купувам по-малко и да чета повече от вече наличните. Колекцията Поръсни с смърфовете от издателство Artline. Само 11 книжки, защото 12-та или по-точно номер 6 от поредицата е с изчерпан тираж. Издателство Artline, много се надявам да подновите тиража и да можем да я добавим в библиотеката си. Плът на Дейвид Салай, тази годишния победител за наградата Booker. Да уловиш 13 на Клои Уолш. Искам да видя за какво е целият хайп покрай тази книга. Асистентка на злодея Хана Никол Мерър казва, че е много забавна. Музата на Пикасо на Луиза Трегър. Любопитно ми е да разбера дали тази токсична любовна история на мен ще ми допадне. Неустоимото желание да се влюбиш във врага си заради Хармайони и Драко. Коледна терапия, защото имаме домашен любимец Прасей. Градина Крисмас Три. Продължавам с колекционирането на тази поредица. Индрише на Катерина Хапсали, защото много харесвам Сливовиц. Гартнер на Пол Остър. Последната излязла книга от автора на български и ми е любопитно да се запозная с него. Колекционерът на Джон Фаулс. Доста по-кратка книга от автора на Магът. Жигосаният на Робърт Галбрейт, защото исках да събера цялата поредица и да започна да ги чета. На една стъпка от теб казва, че е много сладка и много докосваща история. Любовен ефир на Бикей Борисън. Всичко, което искам за Коледа на Каран Слон. Мансфилд Парк на Джейн Остин от колекцията с класики. Добре, че мина на Мерия Мирчева. Оставете ме на мира на Мерия Мирчева. 4 книжки от поредицата на Дисни. Книгата на Том Фелтън Отвъд магическата пръчка. Тази ми е подарък с коледни истории. Коледа на Гара Орфейна от Катерина Чубанова, която беше в коледния календар на Чарли Уайлд. Коледна песен отново от колекцията с класики в страхотно издание с твърди корици. И още една коледна песен в изданието на Сиела, отново с твърди корици и с илюстрации. Тази също е с илюстрации, между другото. Булката разбойница на Маргарет Атвуд, най-новото от Маргарет Атвуд на българския пазар. Заветите на Маргарет Атвуд, най-накрая има нов тираж. Лейди Макбет на Ава Рид. Катабазис на Ереф Кланг. Интерактивното издание на Хари Потър от Джон Роулинг. Снежанка в ето това превъзходно издание на издателство Колибри. И накрая една книга, която подариха на Митко, но все пак е в домашната библиотека, така че е обща придобивка. Черешките от черешката на тортата. Това са рецепти от звезди, участвали в предаването Черешката на тортата. И 2 книги, за които забравих, така че стават общо 46. Едната е Великите филмови режисьори от A до Z, а другата е Великите съвременни писатели от A до Z на издателство Orange Books. Ами, доста продуктивен месец е бил. Доволна съм. Вие какво си купихте през декември? Пишете ми отдолу в коментари.